Здравейте хора, вече след като сте се регистрирали в сайта на TMGG и сте се логнали към вашия акаунт, вие ще получите ето тази лента тук, с където може да влезете към вашия администраторски панел. Може да влезете от тук или просто да цъкнете на вашия юзернейм ето тук. След като влезете в администраторския панел, вие ще видите всички екстри и неща, които ви предлага той. Можете да си смените темата на изглед. Как да изглеждам? Администраторския панел е на WordPress, ако ви е любопитно. Може да си смените езика на вашето меню, може да използвате български или английски, както ви е удобно на вас. Ако искате, може да смените никнейма в сайта или да оставите имената си, ако искате да бъдат показани за другите потребители. Да смените мейл адреса, ако имате ваша собствена интернет страница, искате да я споделите, Google Plus аккаунт, Twitter или просто Facebook страница, която поддържате. Можете да опишете кратка автобиография за вас, не е задължително, но ако мислите, че може да се опишете в кратки думи или в някой дълъг роман, вие сте. Може да си смените аватара или да оставите някой линк, ако аватара ви е онлайн. И да си генерирате нова парола, ако не ви харесва вашата. Какво ви предоставя панела? Предоставя ви всички ваши публикации, вашите качени файлове, коментарите, които пишат хората за вас, контактна форма, ако искате да си направите хората да се свързват с вас по някакъв начин или искате да оставите в някоя статия. Ако искате, може да се върнете към главната страница от тук, като цъкнете и автоматично ще ви върне към началната страница, където можете да си прегледате най-новите статии, които ще излизат ето тук. За самия панел да се върнем, цъкаме отново тук. Какво ви предоставя панела за вашите публикации? Ето тук. Може да погледнете датата на публикуване, колко човека са ви виждали статиите, оптимизацията, където Google ви индексира и кой е автора. Може да видите както така и ваши, така и на вашите приятели. Така, ако цъкнете на някой автор, може да прегледате на него всички статии, ако ви е интересно и искате да прочетете нещо. И да видите какви статии също е писал човек, колко гледания има и какво е писал. Ако искате да създадете нова публикация, натискате това бутонче тук. И вече отивате към редакторския панел, където може да оставите заглавие на статията. Имате визуален редактор, как действително ще изглежда страницата. Имате лента, ето тук, която ви дава екстри към панела за шрифтове, за подравняване и всякакви неща, които ви предоставя един редактор за писане. Може да си добавяте различни видеа, галерии, ето тук. Ако имате видеа, YouTube, галерии, ако искате да направите нещо по-атрактивно към вашата статия и подстраници, каквото си пожелаете. В следващото видео ще обясня подробно за статиите. Може да си изберете на каква статия искате да пишете и на какъв език. Дали на английски, дали на български. Може да го напишете и заедно, като натиснете това плюсче тук и ще ви добави английска версия, където ще ви препрати на ново място, където ще ви напише статията на английски. Ако искате вие се препишете или се преведете, както си прецените. Да се върнем към старата ни страница. Може да си направите страницата дали да бъде чернова, дали да я публикувате веднага или искате да я публикувате в някой друг ден. По принцип публикацията е една публикация на 12 часа. Направено от това от сигурност да няма толкова спам и да има по-добър контент на нашата страница и нашия хъб. Може да си изберете формата на вашата публикация, в коя категория да отиде. Де-факто в лентата на вашето меню, ако искате да напишете статия за Покемон, можете да отидете и да натиснете аниме. Това ще отиде на английската версия. Има всички категории. Ето тук може да намерите и българската версия и де-факто вашата статия ще отиде в менюто за анимета. Ето тук.
Цък. Може да си слагате етикети. Това са тагове. Накратко, ако искате, примерно да пишете за Pokemon, за CS или за каквото искате, ще излезе като нов таг и може другите хора да виждат всички теми, свързани с вашия таг. Имате си лента, където може да напишете вашата Google оптимизация с кратко заглавие, според съдържанието на текста, който сте написали тук. Това е прегледно за администраторския панел. Следващото видео ще ви покажа как да напишете статия и как да може да се възползвате от всяка една от вашите настройки. Благодаря ви за вниманието и до следващото видео.